Какви отношения да имат родителите, така че да влияят благоприятно и на детето? Докато жената е бременна, мъжът да е внимателен към нея, да не я дразни, да я гали, въпреки че тялото няма изначалната форма, да й създава външен комфорт, като не й позволява да носи товари, да й дава приятни и спокойни усещания. Вътрешно да се въздържа от сексуалните си желания, ако през нощта получи някакво неспокойство вследствие на преживяване, болка, неразположение, като повръщане, крампи и други такива, да се включва своевременно и адекватно. Появилия се нов човек в дома, особено при първо дете, неспокойството в единия от двамата да се потушава по правилния начин, най-вече ако е свързано с детето. В такъв момент е важен тона да е спокоен, да се чуват исканията. В случая на майката, всяко забавяне или своеволие може да доведе до големи неприятности или преживявания. Същото важи и когато партньорът има някакъв проблем в работата, близки, съседи, приятели, майката да го подкрепя и съдейства. Когато си подават ръка един на друг, имат единомислие и детето расте в хармонична среда. Много добре се отразява върху поколението да се гушкате, да се милвате и целувате пред детето. То същото ще прави с вас това, както и вие правите с него. Вървейки по улицата или в парка, непринудено да си давате малко внимание, чрез цветенце, може и листенце. Още по-добре, като балсам, ще ви дойде в случай, че се гушнете и целувате. Това са много малки жестове, които говорят за ближния, за детето и околния свят. Майката често го прави с рожбата си, но да не забрави и другарчето си. То също има нужда от внимание, да получава, а тя да отдава. Нека красотата да се показва и в света, а не само у дома и в леглото.